Hyundai iX35 2015 година, внос от Италия, 1.7 дизел, фейслифт, без нито един прибоядисан детайл, абсолютно всички екстри, кейлес, навигация, камера за задно виждане, кожен салон в отлично състояние. Ето другата седалка да видите. Безупречна работа на мотора. 218 000 км. Сервизна книжка. Без нито една грешка. Навигация. Камера за задно виждане. Климатроник. Подгряване на седалките. Климатроник. Автопилот. Прибиране на огледала. Ето. Гран ражда. Вижте. Отлично състояние. Гуми DOT 2024 година. Джантите в отлично състояние. Ето, мотора работи безупречно. Фейслифт.